Фолклорна усмівка. Рудопска кабагайда, драматична любовна история, много песни и танци, магически звуци и ритми. На всичко това се насладиха зрителите в зала 1 на НДК, които бяха потопени в магията на Рудопа, представена от фолклорен ансамбъл Рудопа и най-новият им спектакъл «Невяста». Петър Янев, директор на ансамбъл Рудопа. Здравейте! Какво предстои да видим тази вечер? Тази вечер ще видите един уникален спектакъл. Магията на Рудопа планина, който ще бъде в две части. Първа част е една съвсем нова постановка. Невястата, тя по една легенда, която е от района на град Смолен. Дори имаме такава скала, която е над града и посреща всички посетители. Който влезе в града, вижда първо тази скала, невястата. Легендата е следното нещо. Тя е една девойка, която за да запази любовта си и честта си, скача от скалата. Как ще пресъздадете тази легенда? С музика, танц, песен, театър. Това е интересно. Постановката е съвсем различна и до сега смея да твърдя, че никой не е правил подобно нещо, защото формата е, смело бих казал, опера. Час и 10-15 минути на сцената се случва нещо уникално, пак казвам. Изразните средства са танц, музика, песен. Интерактивни неща има. Ще видите, да не издавам всичко. Музиката е писана специално за спектакъла. Хореографията е поставена специално, либрето има, режисьорът е Адриан Петров. Постановка, режисура също са негови, така че мисля, че се насладите на едно съвсем уникално, бих казал, нещо. Това, което никой не е правил до момента по отношение на фолклора. Втората част на концерта ще бъде малко нескромно, притеснявам се, понеже когато говорихме с продуцентите, решихме, изкристализира в разговора идеята. Госпожа Балканска направи 75 години на 8 януари тази година. Аз на 5 юли, този, който идва, ще навърша 50, и 25 години сме официално на сцена. Така че втората част ще бъде отбелязана един вид бенефис, защото аз не мисля, че трябва да занимаваме цяла България отново с нашите личности. Така и с продуцентите решихме да го отбележим с една втора част, която ще бъде около 40-50 минути.
мен е Адриан Петров, художествен ръководител на ансамбъл Родопа. Здравейте! Какво предстои да видим тази вечер? Каква постановка? Здравейте и на всички фенове на Фен телевизия. Една голяма мечта се превърна в реалност. Преди 5 години, когато първо станах директор на ансамбъла, след като той беше пред разпад, пред закриване, една от основните цели, които си поставих тогава, беше да намерим пътя, по който ансамбъла да се върне там, където му е мястото, т.е. да бъде един от водещите ансамбли в страната и да радва все повече и повече своята публика. Идеята за спектакъла Невястата се роди преди около 3 години и после се случиха много странни неща, които така допринесаха тази вечер ние да сме тук и да представим пред софийска публика този уникален спектакъл. Първо, съдбата ни прати един млад, чудесен композитор, с който много за кратко време започнахме да говорим на един език, да дишаме по един и същи начин, да се разбираме перфектно и започнахме да работим основите на спектакъла, т.е. неговата музикална част. След това се случи още едно знаменателно събитие. Главният хореограф на спектакъла, по принцип в момента работи в Молдова и преподава на банатските българи там. Тя си дойде в Смолен за един много кратък период от време, за около 2 седмици, и за този период от време, само като чу за идеята и след като разбра какви са моите виждания, как да изглежда този спектакъл, за 2 седмици тя успя да постави поне едно 50% от спектакъла, т.е. неговия гръбнак. И така спектакъла се разви на един дъх. И днес е факт, национално турне, вече сме минали през 12 града в България, насякъде залите се пукат по шевовете, публиката го аплодира с невероятен апломб, суперлативите са много големи, дано да продължаваме така. Трудно ли се възстановява славата на един ансамбъл и това той да бъде, да започне да ходи все пак по участия, по турнета, как се постига това? С много работа първо. Второто, екипа, колектива е страхотен. Това са хора професионалисти, хора, всеки един от тях е много силен на своето място. И да не забравяме, че все пак за последните години ансамбъла беше гръбнака на Роженския събор. Направихме два прекрасни събора, на които Родопските вечери аз бях режисьор на тях, а ансамбъл Родопа беше гръбнака на тези наистина страхотни концерти. Да имаш 300 000 души пред себе си и да можеш да ги управляваш, да знаеш тяхното настроение и наистина да им доказваш, че те са част от тая магия, която ние носиме. Това просто наистина е много уникално чувство, както и тази вечер срещата ни с публиката тук ще бъде наистина уникална. Какво е за вас родопската музика и песен? Родопската музика е първото, в нея има винаги много болка, много любов, много красота. И затова тя дали ще бъде с акомпанимент, дали ще бъде само песен, дали ще бъде изпята от мъж или жена или от много хора, няма никакво значение. Тя носи една невероятна красота, която е, всеки може да усети. След това в нея се крие една невероятна сила, а когато се подплати с гайдата, с магнетичното сърце на планината, тогава нещата стават наистина много страхотни. Тази вечер сме докарали и малко гайдари, малко-малко, 25 човека. Те са от различни емблематични състави в Смолен, дали ще бъдат 100 каба гайди или 101 каба гайди, но това са хора с страшно много опит, които се раздават навсякъде, където да са, и днеска ще го направят също. Какво си пожелавате за бъдеще и какви са вашите амбиции? Първо си пожелавам да продължи това сплотяване на екипа, на ансамбъл, защото наистина е много важно да има ансамбъл като юмрук. А второто си пожелавам да сме здрави, за да можем през септември месец да започнем нашата нова творческа задача. Искаме да реализираме една родопска сватба. Една красива, пишна, завладяваща, уникална родопска сватба, такава каквато са е правили нашите деди, и да я покажем навсякъде по България и където можем по широкия свят. Thank you.
Станислав Кименов, който ще изиграе главната роля тази вечер. Здравейте, какво е чувството, когато играете Горан в спектакъла Невяста? Еми, чувството е уникално, радвам се, че аз играя тази роля и благодарение на нея изпитвам, много съм горд, че мога да се нарека българин и че съм част от този спектакъл. Кое е най-трудното при изиграването на тази роля? Ами, най-трудно е да мога да влезнеш в образ и да изиграеш любовта, след това трагедията. Абе, ще видите по време на спектакъла. Кой за вас е любимия момент? Ми, любимия момент е, когато момъкът Горан се сгодява за невестата Елица. Тогава има много любов на сцената. Какво е да работите с ансамбъл Родопа? От колко време сте танцор тук? Еми, аз съм отскоро, най-новото попълнение съм аз, но скоро вече почти 9 месеца. И чувството е уникално, всички много добре се държиме, сплотен колектив. И много харесва ни да работим заедно. Усмивка. В празникът се включиха и гайдари, както и космическият глас Валя Балканска, която отпразнува своята 75 годишнина, 50 годишнината си на сцената и 25 години съвместна сценична дейност с гайдаря и директор на ансамбъла Петър Янев. Вие вече 25 години работите заедно. Какво е да работите с нея? Как се чувствате? Удоволствие. Много пъти съм казвал, дай Боже всеки му да има такъв колега като Валя Балканска. Войник, боец, човек. Професионалист. Вече сте 50 години на сцената. Как преминаха тези години? Тези години преминаха неусетно. Днеска утре, както и годините направих, 75. И ги нося на гърба, но не ги усещам още. Зато и съм пред публиката. Кои песни всъщност ще представите? Еми, моите песни са родопски песни, аз никога не съм се отклонявала в други песни. Не, че не мога и не, че не ги знае, но аз държа да бъда стиловата си певица на родопските песни и така ще бъде до края.
До кога излиза все още малко глас. Не е той глас, който е бил, защото и годините се показват, и времето, всичко. Но обичам народа, обичам родината си и зато и колкото мога, ще дава. Голяма част от живота ви минава в ансамбъл Родопа. Какво е за вас този ансамбъл? С какво го свързвате? Аз пак ще кажа, както са направили легенда невястата, това е легенда. Това трябва да се съхрани. Защото без пътища, без програми, без песни, без музика, ти си като мъртвец. Защото едно веселие, когато седнеш и ти подигне настроението, е друго. Не само да приглъщаш, а и да се усмихнеш и да някой път и да се разплачеш, както и децата. Някой път падне, удари се, с него наравно можеш да се разплачеш, с него наравно можеш да се усмихнеш. И това е щастие, това е радост на всички българи. Здраве, успехи, любов и обич най-много. И повече разум да има, да се обичаме, да не се мразим. Къде се крие според вас магията на Родопа? Еми, в благородството. Родопа планина е благородена. И планината, дървото е топло. И затова там хората са топли. Те не са лоши. Заповядайте в Родопа и ти ще изпитате добрината й. Oh,
фолклорна усмивка.